Здравейте, чики! Аз съм Владислав, днеска ще играем тази игра, която се казва Rodeo Stampete. И докато играя, ще ви обяснявам как се играе. Ако може, нека да започнем. Само ще ни заредю. Така. Само сега да ви обясня как точно се играе. Ние имаме летящ зоопарк. На този летящ зоопарк ние имаме животни. И които ние трябва да ги печелим. Например, имаме бикове, слонове, зебри. Аз имам, например, бикове, слонове, зебри, жирафчета, имам щраусове и мисля, че това са. Да, това са животните, дето аз ги имам. Така. И ние целта е да събираме пари, за да. Така, целта буквално е да. Тоест да. Печелим животника така. И е как. Например, задържаме на екрана пръста си, ако сте на телефон или таблет. Така задържаме, после като скачаме като пуснем, после пак натискаме и задържаме, така да се качим на другото животно да продължим. И така можете да се качвате от това животно на друго. Само да ви кажа, че например, аз такова. Когато междуто на някои животни, когато ви изпише, когато отгоре ви пише думата Нил, това означава, че е някакво животно, което нямате, и ако се качите, то ще почва да показва нещо розово за. Нещо розово, което почва с нещо и като направи цял кръг, като направи целия кръг, вече животното е важен. Защото сега ще се задържа. Не, всъщност по-добре да покажам това. О, виж, нова зебра имам. Ето, това сега го нямам, затова ми се изписанил. Жалко, че не успях да се кача по нея. Абе нищо, сега ще се кача. Чувствие. Само искам. Добре. И мисля така, днеска главно им на тези, които не знаят как се играе, да им обясня как се играе и да поиграем малко. Така. Нека сега да продължим. Там нека да ми зареди. Ето зареди. Аз, например, освен този щраус, който е някакъв вещер, е някакъв вещер щраус, то даже имам 3 щрауса и едното е пълно по-скоро. Е, там. И така, между другото също трябва да чупите ти, за да ви дават пари, които също ли. Сега това не означава, че е ново, това означава, че е матч. Това матч е, например, в някой по някое време ще дойде времето да се появи едно такова, което място за някакви животни, които. Ако имате едно животно
И на другото, което е съвсем също, пише матч. Ако вземете този матч на едно такова място, са и двете животни. И, така. Това е. Има и още неща, които да ви обяснявам. Например, сигурно някак се чудят. Какъв е този малък бик, който ма следва? Е, сега от новия бит, се добавя, на новия последния бит, който беше, едното ново нещо е това. Да правят такива, да направят така, че малки животни, такива куца, бебета куца, да ви следват. И това е. Поне, аз имам тези животни, които ви изброих. Има, поне знам още две неща, като знам, че май има птици в играта и лъв има в играта. Тигър, не знам дали има тигър в играта. Ма лъв, знам, че има. Така, нека да продължам. Какво? Продължаваме се. Напред. Сега пускаме така. После така. Ай сега на това. Как са? И вижте, като умра, това малко животно спира да ме следва. И то спира на място и е някъде при мен, къде е там. Аз съм умрял, е там животното. О, тези досадни реклами. Така. О, мачи ми падна нещо. Добре. Ще затворя. И... че... И така... И така... нека да... Това мисля да е... сега се надявам да ми излезе някакво ново животно и да го спечеля. И сега, в смисъл, даже сега мисля да направя, да ви покажа какви животни имам. И ще видите вие. Само нека да ви... Само нека като умра. Но аз няма сега наръчно да умра, но просто и... Като умра. Така. Надявам се. Стани. Стани. Давай, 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 давай. Опа, чак. Йей! А да, и трябва да изпълнявате мисии. Сега срещам, които са разни мисии. И за като ги изпълните, ще ви даде по 50 пари. Ще ви даде по 50. За да... Абе ще ви даде 50. А, той. Добре. Сега. Ето, две звезди. Това. А, не, всъщност, защото две звезди сега ми дава 100. Имам 166, мисля. Не, 166. А, добре, добре. Хайде, това трябва да отваме. А, така, добре. Така. Нека да ви покажа, например, биковете ми. Така. Първо ще покажем биковете. Имам, ето, този. Този. Този малкия. Този. Този. И е този тък му го спечели. А, да, и той я имам. Даже аз. Това е някакъв като бика на дявола. Така. Това бяха биковете. Сега е време да преминем към зебрите. Ето, имам една обикновена зебра. Една малка зебра. Още една малка. Една зебра, още една. По друг вид. Имам и някаква кинзебра. Кинзебра имам. Така. Имам
у джирафти имам само ето жираф, а он друг не да се казва. А пък от слоновете имам ето този, този, този и този. Аз май имах един манча, ама нищо. Как един съм показал. А да, не съм показал за... И последното нещо, което е за щраусти. Ето виж, тото буквално не е щраус, тото е пълун някакъв. Поне аз мисля, че е пълун. Това си е един обикновен щраус. Това е някакъв вещер щраус. И да... А това е... Чак. А това е някакъв... Штраус, който е бостен, що е шефа Штраус. Той е шефа на тези. Добре. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете един лайк и да се абонирате за канала. Е, бай!